Твой ден продължава. Чехия обяви национален траур в навечерието на Рождество Христово, след като въоръжен студент отне живота на най-малко 14 души в Карловия университет в Прага. Ранените при нападението са 24, а мъжът е заподозрян и за друго престъпление, уважаеми зрители. Часове преди стрелбата баща му е бил намерен мъртъв в родното му село. Полицията предполага, че извършителят е бил вдъхновен от стрелбата в руско училище по-рано този месец. Сега по темата включваме Евгения Бернштайн, която е на място в Прага. Здравейте! Здравейте, здравейте от тъжната Прага. Тъжна е Прага, да. Ден на национален траур. Кажете ми, каква е обобщената информация? Има ли нова такава към този час, 10:45 българско време, разбира се, уточнявам. Какво се случва? Да, основно новата информация е тази, че загиналите са 14, ранените са 25, 10 от тях са в тежко състояние в няколко болници из Прага. Също така, както казахте, освен, че убийцът е застрелял баща си малко преди да открие огън в университета, полицията работи сериозно и по версията, че е отговорен за убийството на баща с новородено бебе една седмица преди случилото се вчера. Застрелян беше млад баща с двумесечна дъщеричка в една гора близо до Прага и за тази седмица не бе намерен за подозрян. И в момента полицията предполага, че това е той. Какво се знае и какво се споделя всъщност към момента от властите на медиите, а оттам през медиите и всички вие в Прага да научите за извършителя на това зверство през тази стрелба? Понеже цитирах информация, която вече е публична, за това, че полицията предполага, че извършителят е бил вдъхновен от стрелбата в руско училище по-рано този месец. Казвате сега за още едно престъпление, за което той е потенциално заподозрян, баща с новородено двумесечно бебе. Какъв е този човек? Споделя ли се повече информация? Да, знае се и името му вече. 24-годишен студент по история в Философския факултет на Карловия университет. Човек, който наскоро е защитил бакалавърска степен по история с фокус върху историята на Полша, за която е получил награда отличник и в момента е следвал магистратура в университета. Тих и с нищо, бих казала, незабележителен човек, доколкото чета в медиите. В родното му гърче, където е открит мъртъв и баща му по-рано вчера, също няма никакви данни за някакви проблеми с семейството. Абсолютно така тихи хора, без никакви проблеми. Знае се, че извършителят е притежавал законно притежавани оръжия. Всъщност той е влязъл в университета с голяма черна чанта, пълна с оръжия. Полицията говори за много сериозен арсенал. Пушката, с която не съм сигурна дали е извършил престъпленията, но е била на мястото, има много снимки, е дълга, с оптичен мерник, изключително скъпа пушка, професионална, някъде около 15 000 лева струва подобна пушка, така че не е съвсем лесно да се здобие човек с нея, трябва със сигурност специално разрешение. И така, говори ли се факти? С оглед на този така сериозен арсенал от оръжия, с който той е разполагал, битува ли в медиите и в сред властите хипотезата да има някаква по-задълбочена организация, която да включва други хора? Вчера се говореше, имаше съвсем непотвърдена информация за още някаква жена с експлозиви, но днес не виждам нищо подобно да се говори с медиите. Действал е почти със сигурност съвсем сам. Планирала доста време престъпленията си. Както казахте в Телеграм, той е предупреждавал от известно време, че по думите му мрази живота, иска да се самоубие, мечтава е да извърши някакво подобно
подобно зверство. Пишел е на руски език. Всъщност постовете му в Телеграм са били дълго време не публично достъпни и доколкото разбрах във вчерашния ден, малко преди престъплението си, ги е направил публични и в момента всъщност полицията разследва и в социалните медии. Също така се разследват и много, естествено има коментари, реч на омразата, следващи хора, постове, които го подкрепят, така че и тези неща се разследват. Още нещо на финала, понеже говорим за възможните подбуди да извърши това зверство този човек, за психопрофила неминуемо се говори. Не знам до каква степен експертите така дават информация на медиите, оттам разбира се и хората да се информират за неговия психопрофил. Знаете ли нещо повече? Нищо подобно в момента не се казва по този въпрос. Естествено, говори се, че явно е имал сериозни душевни проблеми и социопатичен характер, но няма подробности. Няма повече със сигурност информация. Няма никаква информация да е имало индикации в неговия живот за нещо подобно да се случва. Евгения, благодаря ви много за това, че отделихте от времето си и се включихте от разстояние в нашия ефир. Изключително много съжаляваме за случилото се в Прага. Ден на национален траур в Чехия. В навечерието на Рождество Христово. Евгения Бернштайн беше на живо в нашия ефир с последна информация. Сега, уважаеми зрители,